изпеете тази гореща песен. Един е от Подлеци. Един е от Това също се е истинският текст. Обърнете се към наши приятели, което... Един е от Лут може да Оказа се далеч не толкова кръвожаден. Да, виж, и какви работи прави. Филката е Пепе. И ти си прави работи. Човек, мисля, че току-що отървахте света от Трета световна война. Как е? Хаваса. Здравейте. Зависи коя версия на превода имаш предвид. Интересно е, и мен Защо вече 20 кога? как ми звучи на Задавайте му въпрос. Как Филка? Здрасти. Здрав, Филка. Ай, бате. Yes, of course. Ай, Филка. Чиния. Не, още го чакай. Отива си. Отива си той. Тръгва си. Втори опит за тръгване. Втори опит имаме. Open the door, please. Палица е бе, Филка. Внимай, че гърмат пиратки. Филка, яхай го бе, човек, нямаш ли намерение? Няма да го яхаш, така ли? Ще му белега. Слава на Бога, че няма никой по главната. Филката е сам. Ще го яха. Не, чакай бе. Чай малко е. По-добре надолу тръгва. Да, надолу. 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 Значи се. Подкарай му го. Не. Значи да се качи, бе. Какво се качи? На светлото дай малко. И го. Там на Карай свет. си го тогава, Аре, карай си го тогава. Ма ти го буташ. Ти не го караш. Ама няма ли да го караш? Няма да го караш. Защо си го взел тогава да го буташ? Ха? Да го буташ си го взел, така ли? Ама обясни сега, защо не го караш? Да ти го бутам. Взел си го да го буташ, така ли? Добре, Филка. Да ти го бутам. Давай. Бутай го нагоре. Браво, Филка. Я малко. О, няма го сега. Кажи се, кой купал? Той Я малко. Колелото ни трябва да се кара, не да се бута. Да. Това да се кара. Трябва да се кара, нали? Да. Съгласен ли си? Да. Имаме да. Да. Това момче, що не го кара? Питай го. За какво ни го карате колелото, а го будете? защото Питай го пак. Питай го пак. За какво ни карате колелото, а го будете?
Човек, карай ми го, моля се. Давай, ето, карай ми го, моля се. Карай ми го, Снимай ма ти, снимай ма. Само ма снимай. карай ми го. Айде бе. Снимаш ли ма? Да. Елта, чакай да се ти. Ява насам, ява. Само ти баре снимай. Хващаш ли ма? Да. Да, и снимай се. Снимаш ли? Да. Снимай малко от това, че така правят дрифт. Моето колело. Да, ява качи се малко, снимай. Тя малко ти. Какво си я? Качи се тук на колелото. Качвай се. Държи се, снимай. Снимай го това. Снимай го малко. Ай, снимай напред се вече. Снимай се, сме с кола, сеш? Да. Е така, снимай гумата. Добре. О, Слени! Снимай му с колелото е там. Ей тук нагоре. Синьо, си пред. Да, да. Байка. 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 Добре. Добро. Байка. Ой, я тук. Снимаш? Аре, Филко, я да ти го дам, аре, я. Ето го, Филко. Качвай му се. Ще го караш ли или ще го буташ пак? Няма ли, нали ти показах как се кара, бе, човек, що не го караш? Няма ли да го караш? Ще го буташ. Показах му как се кара. Ти снима ли ма? Да, снимах това. Опа, пак падаме. Държи малко. Снимай ме. Снима ли го? Ей го кара. Браво, Филка. Газ! Газ нагоре, Филка. Видно не е.